Einer muss ne. Willst du? Was noch? Ich habe ein bisschen Angst, aber wenn du das jetzt machst, nicht, dass ich es nachher nicht tue. Check, do 10 gás por lá, ele. John kann man nicht egal. Nem mal ohne Gas da. Egal? Das ist eine gute Kamera, da dunkt es mir. Hä? Ist das eher neuere Kamera? Ама не със Наляво сила. ли ще знам да го фърва леко надесно? Не, го хвърлиш направо. Чуваш ли, Ники? Чакай сега да видя къде да го Каза фана. ли му не със сила, просто да го държи да го пусне. Niki, Ja, ich filme, wenn du jetzt so bist, wenn du in Position bist, dann filme ich so. На къде? На там? Окей. Под какъв ъгъл горе-долу? Не го хвърляй. Кажи ми къде искаш да го фърва. Не, само го държи, леко го пуска. Не може само леко да го пуска, трябва леко да го хвърлиш. Ще го фърлим сега спокойно, ще му дам инерция. Не, няма нужда да му дам много инерция. Момент, духа ветър. Чак се чувства при мене. Du Vlado, in 2 Jahren, wir können Kameran einbauen in Flüger. Genau. Mein Bruder hat schon eine kleine Kamera gefunden. Ehrlich? Мими, искам да внимаваш много, да се пазиш. Окей. Готов ли с него? Да, готов съм. Чакай. А? Айде сега дай, леко, не се засилвай. Викай, защото не чувам. Лекичко, айде. Летиш. Надесно. Шит. Oh. Oh no. No.